Съдийската комисия към Българския футболен съюз обяви реферите на двобоите за предстоящият кръгва група. Гостуването на бероя на Черноморец Бургас е поверено на цветан Кръстев. Старозагорци имат добри спомени от рефера, след като Варнинецът ръководи и финала за купата на България, когато Зеленобелите победиха Левски след изпълнение на дуспи. Помощници на Кръстев за мача в Бурга ще бъдат Димитър Димитров и Милен Станев. За четвърти рефер е определен Димо Вълчев, а седи зад вратите ще бъдат Атанас Димитров и Радослав Станев. От Черноморец обявиха, че цените на билетите ще бъдат Но продължава и записването за която организира национален фен-клуб за всички, които искат да посетят срещата. Цената на пътуването е 5 лева за членове на фен-клуба и 10 лева за останалите привърженици. Автобусите ще отпътуват за деня е на матча от 12 часа и 30 минути от обращалото до градския стадион.